Здравейте, аз съм Васил Стоянов от Beta Trader. В днешния кратък анализ ще разгледаме британски паунд, щатски долар. Това, което говорих и писах в седмичния анализ е, че 1.29.3 е важно ниво и че имаме два сценария. За сега вървиме по сценария, при който това ниво от подкрепа виждаме, че 3 пъти подкрепа за цената се превръща в съпротива. В началото на седмицата отворихме с гап под това ниво и все още не може да го преодолееме. На по-малки графики се забелязва, че то е съпротива, но все още не е толкова точно тествано самото ниво и затова не мога все още да кажа със сигурност дали то е съпротива вече. Предполагам, че в утрешния ден, заради важните новини, може да видим тестване на това ниво и там вече да преценим обръща ли посоката пак надолу валутната двойка, дали се образуват мечи формации, или ще затворим над него и ще намерим пак подкрепа и ще продължи цената възходящо. Утрешния ден е наистина важен за валутната двойка. Най-напред сутринта 11.30 българско време. Има данни за инфлацията, очаква се тя да се ускорява, но по-голямата новина няма точен час и това е изявление на премиер-министъра на Великобритания Тереза Мей относно Брексит. Това ще стане в късния следобед без точен час, така че тогава се очаква по-голяма волатилност при валутната двойка. Ако имаме твърд Брексит, по-твърди условия и по-тежки преговори, така нареченият тежък развод между двете страни, тогава това е негативно за паунда, докато всяко облегчение отстъпки от страна на Европейския съюз към Великобритания ще се тълкуват като добри за британския паунд. Друго нещо, което искам да разгледаме, през този ден имаше покачване при щатски канадски долар, но то продължи надолу. Казахме, че ако цената затвори над най-високата точка на формирания чук 1.318, ще приема, че може да има обръщане на цената. За сега това не става, тъкмо напротив, това ниво се оказа съпротива, виждаме за цената и нямаме някакво силно обръщаща формация, но за сега бичия сценарий към този момент, бичия сценарий при тази валутна двойка остава на заден план. Поради деня, който имаме почивния Мартин Лутер Кинг Дей в щатите, няма толкова висока ликвидност на пазара, така че формираните свещи от днес няма да имат чак такова значение. Това трябва да имаме предвид. По-важно е какво ще стане от тук до края на седмица, защото имаме наситен календар при основните валутни двойки. Това беше всичко от мен. Надявам се краткият апдейт да ви е харесал. Пожелавам ви успешни сделки.